Тези стари снимки са толкова забавни. Бласт, виж какъв мъничък си бил. Защо не остана завинаги такъв? Искам пак да се поиграя с бебе Бласт. Хайде, приятелю, съвсем мъничко. Стига, Плъм, ще ни забъркаш в неприятности. Знаех се, че така ще стане. Какво става тук? Това се случи случайно, Далия. Това е лошо. Бласт, Тони, погледайте я за малко. Аз ще приготвя отвара, която да върне Плъм в нормалното й състояние. О, не! Къде отиде пък сега? О, ето я къде е. Бласт, хвани я! Да, сега няма къде да избягаш, бебе Плъм. О, не! Моля те, не плачи! Ела тук, малка Плъм, бъди послушна. О, не! Тя ще превърне всички в бебета. Бласт, не! Хайде, мъниче, успокой се! Това е истинска катастрофа! Каква бъркотия! Не се безпокой, Тони. Магическата отвара вече е готова. Но аз направих само една порция. На кого да я дадем? Плъм! Има ли гладни? Къпни това, тикличке. Какво става? Ти превърна всички в бебета, сладкишче. Какво? Но аз само исках да превърна Бласт. О, той е идеален така. Плъм, не забрави за другите бебета. Това аз ли го направих? Добре де, добре. Магия, ела при мен! 1, 2, 3, супер вещица! Доволни ли сте сега? Не! Той беше идеален така! Сигурен съм, че не можеш като мен, Плъм. Ще видиш, Тони. Сега ще направя най-големият мехур, който си виждал. Наистина ли те впечатлих толкова? Това е Ализандра, злата вещица! Правенето на сапунени мехури е много весело, нали? Знаех се, че ти стоиш зад всичко това! До скоро, мехурени глави! Откъде взе тази машина за мехури?
Прав си, Бласт. Сега трябва да се съсредоточим на Тони. Стой мирно, Тони. Сега ще те измъкна. Хванах те. Значи ето къде е моята машина за мехурчета. Не, мамо! Благодаря за подаръка, мехуре на главо. Трябва да сложим край на тази лудница. Ти измъкни всички от мехурите, а аз ще се погрижа за злата вещица. Ти не се предаваш, а, малка неудачнице? Съжалявам, че спуках мехура ти, но е време да сложим край на този хаос. Магия, ела при мен! 1, 2, 3, супер вещица! Ах ти, гадно маниче! Ще си платиш за това! Забавлявай се с мехура си! Ура! Всички са спасени! Кой би предположил, че сапунените мехури могат да са толкова опасни? Машината за мехури се превърна в машина за проблеми, а? Не можете да ме спрете! Така ли мислиш? Защото на мен ми се струва, че вече успяхме. Не бъдете толкова сигурни! Вие май искате да ми помогнете да унищожа града. Невероятно! Бласт! Всичко наред ли е, маниче? Къде е Плъм? Плъм, какво ти се е случило? Виждам, че сте се запознали с моя нов помощник. О, не! Елизандра я е превърнала в злодей! Точно така! Страхотна идея, нали? Хайде, мой злодейче! Покажи им какво можеш! Хе-хе-хе! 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 Деца, трябва бързо да я върнем в нормалното й състояние. Ха? Винаги се опитвате да ме съсипете веселбата. Нападаш собствения си дракон? Добър ход. О, не! Тя е по-лоша и от Елизандра! Какво каза дръбосък?
Никой не е по-лош от Елизандра! О! Вау! Плъм наистина е най-лошата вещица, която съм виждала. Заради този малък номер? Ха! Това е нищо! Виждате ли? О! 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 Май искате да предизвикате великата Елизандра! Точно така. Ти не трябва да й позволяваш да те засенчи. Хайде, Елизандра, спри това безумие! Ей, сега ще сложа край на твоите лошоти! Плъм, ти се върна. Какво стана? И защо Бласт е в ледено купче? Да, аз съм най-лошата вещица на света! Все пак в крайна сметка ти постъпи правилно. Да, май не си толкова лоша, а? Не! Вие ме накарахте да сторя добро! Вие ще се платите за това, ще видите! Вече си добра, Зандра!